Човечета срещу чудовища. Битка с думи. Подредба и започване на играта. Разделете картите с човечета и чудовища в две отделни тестета и ги разбъркайте. Раздайте на всеки от двамата играчи по 10 карти от тестето с човечета. Тези карти формират личното тесте на всеки играч и той ги поставя пред себе си с лицето надолу. Всеки играч тегли по 3 карти от своето тесте и ги задържа в ръката си. Това са картите, с които той ще играе в момента. Всеки играч има право да ги поглежда и трябва да ги държи скрити от другия играч. Разкрийте най-горната карта от тестето с чудовища и я поставете с лицето нагоре между двамата играчи. Играта може да започне, а комбинацията от бърз ум и рефлекси ще ви донесе победата. Как се играе? С разкриването на първата карта, играта веднага започва. Всеки играч трябва възможно най-бързо да забележи разкритата сричка, държана от чудовището, и да провери дали държи в ръката си буква, която, комбинирайки се с сричката от чудовището, ще образува смислова дума. Ако играчът има такава карта, то той трябва да я изиграе възможно най-бързо и да я постави върху разкритата карта. Скоростта е от значение. Ако противникът ви също държи карта, с която може да формира дума, то той може да изиграе първи тази карта и така да спечели този рунд. Разкритата карта, заедно с изиграната върху нея карта, се прибират в отделно тесте с изиграните карти. Играчът, който е успял да изиграе карта от ръката си, тегли карта от своето тесте с карти и я поставя в ръката си. Така винаги в края на рунда всеки играч трябва да държи по 3 карти в ръката си. Започва втори рунд на играта с разкриването на нова карта от общото тесте. Край на играта. Играта може да приключи при едно от следните условия. Свършване на тесте с карти с чудовища. Ако няма карти с чудовища, които да бъдат разкрити, то играчите преброяват картите в личните си тестета, плюс картите, които държат в ръката си. Играчът с най-малко карти там печели играта. Свършване на картите в личното тесте и от ръката на някой играч. Ако един от играчите успее да изиграе всички карти от личното си тесте и от ръката си, то той веднага печели играта.